игра от OZONBG и участвай в томбовата ни за чисто нов Sony PlayStation 4, SuperYak геймърски монитор или ваучер за пазаруване. Всеки месец теглим по 3 печеливши. Онлайн. Получаваш повече. Здравейте, аз съм Шаро Хекси. Както виждате, днес играме GTA 5 синглплеер. И в това видео искам да ви покажа едно много готино мод меню, което открих съвсем наскоро. Така, започваме. Ето го, казва се Halloween. За жалост го открих твърде късно, иначе щях да го направя точно на Halloween. Така, започваме с Player Option-ите, Model Changer-а. Ще започнем с готините модели, които са ни добавили специално за Halloween. Плюс че има някои други, които са рандом. Та започваме с този, който е Хълка. По принцип не трябва да е Хълка, но аз още не съм си махнал графиката на Хълка. Тук имаме зомби, като особените модели са естествено за Halloween, защото така се казва и самия мод. След което имаме Пого. Ето, тази маймуна, която е много латина. Стриптизорката няма цензура, затова няма да я показвам. Господин Исус. След това имаме ето този пич, който мисля, че не трябва да бъде и май не съм си махнал графиката за Супермен. Тук има някаква мантама, която не интересува. Имаме SWAT, имаме този мим, имаме астронавт. Извънземното, което за жалост му липсва главата и надолу тялото. Изяден, всъщност undead, такъв полицай. Виждате го колко е як. Така, друго какво имаме. Ето този пич, който е някакъв уличен артист. Имаме спай, който не е абсолютно нищо особено. Така, ето този пич, който отново е някакъв изсъхнал. Филмонир или откъде знам как чете. Човек, който се отдавя, по-скоро това... Да, това е жената, както ми изглежда. Както виждате, крака има нещо и драунд. Естествено, отдавен. Фримод, някакъв смах на тип, който мисля, че всеки път е различен. Да. Вижте, просто ужас, мога да се бавате колкото искате. О, няма Коледа! Някаква маска, прасенце... Абе, има много готини неща. Имаме коп и Space Ranger, който естествено е... Той е бъз светлина година, ако така сказаше, не го помня от това с... Абе, с играчките, се тая. Тук имаме други простоти, имаме за пари, имаме Wanted Levels, глупости, Super Jump, Fast Run, Mega Jump, Superman Mod, Mega Run. Но тия простоти не ни интересуват. Имаме Weapon Menu, както виждате, може да си взимаме абсолютно всички оръжия, момент да махна менюто. Оп, ето така. Виждате, имате абсолютно всичко. Ще тук колко голям избор имаме. Да. Освен това, може да си импутнете оръжие. След ако се свалите от интернет, може да си го импутнете, което е много яко. Друго, имаме Rainbow Camo. Сега ще ви покажа... Момент, вижте. Да. Как да ви го покажа? А, е така. Добре, вижда се прекрасно. Постоянно пресвятка, което е яко. One hit kill, explosive melee, чайте melee-то бе, амото. Монстър ми звъни в синглплеера, what the fuck? UFO-то, моля да го гръмна, къде ми е Мерика? Момент, не, го... не си вижда Мерика. Ап, Мерика ми изчезна. Чак до там не стига, добре. Fire ammo. Защо не е fire ammo-то? Имаме Infinity, Money Gun, пачки по стотачки, Firework. Къде трябва да гръмна, за да се види? След тая Rocket Gun. Това гърми където си поиска. А какво трябва да е? Случи се. Vehicle Gun. О, сега стреляме колички. Да, но колите изчезват, когато не се виждат. Animal Gun. Момент. Да се телепортираме някъде, защото може би проблема в момента е от тука. Телепорт Options, Michael House. Така. Я да видим сега дали всичко ще работи. Първо да направим така, че да не ме гони полицията или God Mode Neverwanted. Ето така, прекрасно. Преминаваме към това, Vehicle Gun. Ще стреляме ли сега? Я пробвам с някое друго оръжие, може би това е бъгнато. Това ще разберем. Просто това нещо не работи като хората. Жалко иначе, модът си е много готин. Момент сега да вземе някаква кола. Да вземе. Нека вземе Дюн. Но яко се спамват между другото. Така.
Да видите сега как може да тунинговаме това дюнче. Vehicle options, customize menu. Еми, all performance upgrades, тук имаме armor, спойлер, това обаче няма спойлер, момент. Трябва спална някоя супер кола или нещо подобно, за да видите реално промените по нея. Ох, защото тъп телефон се активира постоянно. Така. Не. World Vehicle Options, ето така. Опа. Оп, защо е направено толкова трудно? Customize Paint, Cap Spawner, ето го, добре. Да намерим някоя супер или от тия другите. Абе, дето могат да се кастомизират, пък няма значение. Или съм... Сега ще намерим не батито... Ето да речем Зенторното. Да. Имаме Зенторно. Момент. Фак. Така искам да спра музиката, само че ме дразни. Готови сме. И продължаваме. Customize меню. Change spoiler. Прияте, може да си го сменяте. Когато си поискате. Това не се вижда естествено. Апгрейдваме Change HUD. Да, може да си го сменяте, когато си поискате. Спойлер, худа вече го показах. За това. Забрахме ми до след тая. Фронт бъмпъра. Това не се вижда. Това пак какво трябва да е? Това си е на дефаулт. Отстрани тия дето с кърц. Руф покрива не се сменя на такова. Абе, мога да добавяте каквото искате, неонови светлини, глупости. Освен това, мога да си добавите и някакъв смок. А? Това е яко, нали? А те... Ооо! Мога да се сменя! Това е много яко. Друго. Към някакви простоти, дето не ми трябват. Мога да си пейнтнеме рандом, да фикснем. Rainbow Smoke. Rainbow Car. Макс апгрейд. Ла-ла. Ето това е кола. Spawning Car. Тия простоти. Strong Wheel. Super Speed. Тия не ни трябват. Така. Друго какво имаме? От опшените, те не са интересни. Time Option също не е интересно. Object Spawner обаче е доста интересен, защото може да спаваме неща за Хелвин. Причем тия тикви... Бау. Може да спаваме колкото си искаме тикви. Освен това може да спаваме Wheat Leaves, което е трева. Christmas Tree LH. Имаме... Това нещо... Падна и се разгуби. Браво. Alien Egg. Да се роди извънземно. Я да видим какво ще стане, ако го гръмнем. Много ми е интересно какво ще стане, ако го гръмнем. Не може да се спука. Пак. Добре. Да видим какво имаме на... Дилдо. Къде е дилдото? Ето го дилдото. Пак. Ще го цена ли? Мале, отиде дилдото, имаме тойлет, друг какво имаме? What the fuck? Е, той е празно обаче. Кейбълкар, коя тая кола бе? Аха, добре. Half pipe. Я да видим колко е half. То си е цялата бе. Гигантски портокал. А, она топката! Това е много яко. Дръкс. Станеме такива. Все тая, забрахме ми то. Дилъри. Да, къде се спавна това? Къде се спавна този лаптоп? О, ето го. Колко си готин. И вече не си готин. Чакайте бе, нали? Ей, ти е машин. Трябваше да е такова. Злато! Мама мия, аз съм богат. Аз съм богат. Да, какво трябва да бъде? Какво трябва да бъде това? И мода тук ще бъгна. Колко яко! Добре, рестахме играта и в момента всичко е наред. Имаме Animation Options. Тук е много яки неща. Да. Колабирам!
Това е много яко така. Момент, момент. Деца. Аааа! Фак, стой! Стой! Стой, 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 стой! Мога да правим лицеви опори. О, да. Ой, фармс. Тереден-ден, тереден-ден. Това е малко в туалетната, така. On fire. Оу е, оу е, прави денс. Ууу-ля-ля. Имаме и малко по-такъв танц. Уу, да, само пилона, дето ми липсва. Оу, да. Ха-ха. Стоп анимейшн. Просто това е откачено. Я да пробваме вторият, така. Искам да пробвам вторият. Не, оу, мале, чакайте малко, чакайте малко. Искам да отида до стриптиз бара, който се намира... Ууу, той е точно до мен. Какво съвпадение. Така, ей, сега се връщам, пичове. Пичове, вътре съм, както виждате, имах малко проблеми с охраната, но аз се справих. Време е да излезем на сцената и се пораздвижим. Така. О, да! О, боже мой! Аре, мога да повярвам! О, хвара го! О, май гад! О, боже мой! Ле-ле-ле-ле-ле-ле! Оле, боже! Оле, боже! А, няма такава глупост! Няма такава глупост! Горе-долу го държи, ама... По-голяма простотия не бях правил никога през живота си. Това просто е брутално. Ем, пичове, до тук ще приключвам с този клип. Преди да свърша обаче, искам да ви покажа още едно последно нещо, така да спрем това. Тук имаше Blood Bath. Ето ви е кръвата баня, която мисля, че всеки вас трябва да види. О, да! Пръскаме кръв! Прави всичко в кръв. Това нещо е мега яко, му е така да ръсля спин навсякъде. Та, това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да хареса този клип, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да не се търсите всеки ден. Бурчак с мен, ще си на следващия клип. Чао!